Здравейте, това е Мишмаш ВГ, аз съм Poison и това е втория епизод от поредицата GIMP туториали за новации. Сега ще ви покажа как да си направите много готина и отново по много елементарен начин картинка. Нека започваме. Натискате на филтри, след това отивате на рендър, от рендър отивате на nature, после на flame. И ето тук може да изберете да променяте външния вид на картинката ви. От тук може да промените самата концепция. Може да го ставите на рандом, на каквото си решите. Аз ще избера това и да кажем, ще увелича бързината и ще натисна OK. OK, изчакваме да се зареди. Се появява ето тази картинка. След това отивате на филтри, отново на Edge, след това натискате OK и ето това е вашата картинка. Обаче, понеже така не изглежда особено хубаво, както преди, натискате на Blur, отивате на Gaussian Blur и намаляте тук пикселите, например на 1 или 2. Аз ще го направя на 2. Така картинката малко се изглажда, но не прекалено, за да не изглежда размазано. След това отивате на цвят и отново задавате определен цвят, какъвто решите. На някои места картинката си остава сива, което според мен много готино, макар че някой може да не им харесва. След това на картинката може да добавите текст, може да промените нещо, може да направите каквото искате с нея. Това беше втория урок от серията уроци за GIMP, направено от мен Poison. Надявам се да ви е харесва и да съм ви бил полезен. И моля, абонирайте се за нашия канал, ако искате да видите още такива клипове.